Как се роди идеята за Бухеми Хоумс? Когато със съпругата ми решихме да си закупим собствено жилище, срещнахме доста трудности и неясноти по пътя. Тогава дойде и препоръката от наш познат за брокер, с който решихме да направим среща. Бяхме много развълнувани и нямахме търпение. На срещата получихме добра консултация, подбрахме заедно няколко имота и подписахме договор. Оговорихме огледите в удобно за нас време и не след дълго вече бяхме намерили своя мечтан дом, като брокера ни спести много време и ни даде спокойствие. Разбрах, че тази професия сбъдва мечти и че това е моето призвание. Искам и аз да сбъдвам мечти. Тогава реших да създам агенция от ново поколение – Бухеми Хоумс. Като освен покупко-продажбите, добавих към услугите кредитни консултации, довършителни ремонтни дейности и обзавеждане. Работейки за клиента без той да има никакви грижи. Именно за това кръстихме нашата агенция Бухеми Хоумс, защото Бухем означава човек, който води весел и безгрижен начин на живот. Ние ще направим селекция от най-подходящите оферти, а от вас се изисква просто да си харесате имот. Останалото ще го свършат нашите дипломирани професионалисти. Бухеми Хоумс е вашият доверен партньор в безгрижното финализиране на сделки. Вие си почивате, ние намираме имот, осигуряваме най-добрите условия по ипотечен кредит, както и довършителните и ремонтни дейности. Бухеми Хоумс, име на което можете да се доверите.